И здравейте, чакай само да си пусна камерата. Ето е моята камера. И така. Ще го наглася така. Това е моя куп на Rubik Diamond Hunk. Version 2. И се научих да уредя и сега ще я покажа. Само да наглася камерата. Ето. И ще ви покажа също за колко време го редя. Ето, сега ще ви покажа. Само да го преместя долу. Хоп и в десния край. И така, ето моя куб. Ето. И Rubik's Cube Timer. И сега ще си засеча за колко ще го нареда. Нека пробваме. И да е. И за 47 секунди налих прословото купче на Рубик. И довиждане!